Казанлък Воля спечели първото издание на коледния турнир за девойки до 15 години, организиран от волейболен клуб Берое. Надпреварата се проведе в новата зала Иван Вазов. В състезанието участваха 4 състава. В първия полуфинал без изненада фаворита в турнира Казанлък Воля победи с 3-0 гейма волейболен клуб Черпан. Старозагорският тим Беро отстъпи от Димитровград в оспорван матч с 2-3 гейма. Спор за третото място Черпан победи Старозагорки с 3-0. А Казанлък Воля на финала без проблеми се наложи на Димитровград с 3-0 гейма. Всички отбори получиха купи. Волейболен клуб Берое с треньор Димитрина Диамандиева набира за тренировки момичета от 4 до 6 клас.